Знаете ли, че има приказка за куче, което казвало истината? И също така приказка за онзи, който бягал по-бързо от сянката си. В книжката 4 Приказки без връщане от Яна Букова ще прочетете четири истории с дълбок смисъл, от които ще си извадите големи полуки за живота. Това са приказки за предателството и наказанието, за тежестта на сянката и за подаръците на времето и най-вече за правото на тайната да остава тайна. Авторката Яна Букова отправя препоръка към читателите. Тази книжка не се препоръчва за малки деца и прекалено големи възрастни. Книжката Четири приказки без връщане са четири истории, които може да препрочитате постоянно и да откривате нещо ново всеки път в смисъла им.